Целта на дискусията е да се намерят спешни отговори как може да бъде спасена българската енергетика и добивът на местни въглища. През последните няколко месеца КНСБ и КТ Подкрепа постоянно алармират, че българската енергетика е в опасност заради регламента на Европейската комисия за големите горивни инсталации. Влизането в сила на този документ ще лиши от препитание близо 120 000 души заети в сектора и рискува да породи тежко социално напрежение в един цял регион на страната, област Стара Загора. След проведените срещи в последните месеци в Брюксел и София, в крайна сметка Европейският парламент подкрепи прегласуване на документа от комисията. За да се случи това обаче, българските институции, нашите политици и евродепутати, независимо от партийната сила, която представляват, трябва да инициират и активно да се включат в широка европейска коалиция, която да гласува подобно решение. От КНСБ изразиха надежда първите стъпки на тази коалиция да бъдат направени в Стара Загора именно днес.